И когато те дойде времето да избираш со кого да вървиш заедно, тогава да си помислиш какви хора искаш ти да имаш до тебе си. И искай такива, дето ще ти казват всичко. И хубавото, и лошото, и доброто, и кривиците. Защото ако искаш да имаш край тебе такива, дето ще правят след тебе каквото ти си правил, такива, дето ти като кимнеш с глава и те ще кимат. Че защо са ти? То ако е така, тя и сянката ти прави същото. Като искаш някой да повтаря по тебе, ходи сам, за сянката си. Като искаш дружина, тогава намери хора, дето няма да гледат в тебе, ами да гледат в същата посока, като тебе. Това ми го кажа един от старите войводи. Абонирайте се днес и станете част от най-интересната общност в YouTube.